Здравейте! Казвам се Светлана Колева и съм управител на малка семейна фирма, която се занимава с металообработка. Произвеждаме различни изделия от метали. На нас ни трябват хора, които да имат желание за развитие, да имат желание да се учат на занаята, защото това наистина е вид занаят. И хора, които не просто да искат да идват на работа от 8 до 5, а такива, които да станат част от колектива и които да наистина да мислят и да разсъждават над това, което произвеждат. Казано накратко, да влагат частица от себе си, защото само по този начин крайният продукт може да бъде с желаното качество и да бъде готов, завършен за експлоатация. Настоящем технологиите вече оказват своя отпечатък и бих казала, че за нас той е по-скоро добър и са наистина в помощ. И смятам, че това е онази част, която е ползотворна за работата ни. Нашият труд е преди всичко ръчен. Най-вече ръчен, е как навлизането на изкуствения интелект и новите технологии променя нашата работа. Аз като че ли вече отговорих частично на този въпрос и по принцип изобщо не съм на мнение, че в момента в нашия вид работа, особено в микросферата, т.е. в дребния и малък бизнес, изкуственият интелект би могъл да замени изцяло човека. За мен това е по-скоро на едно много по-високо ниво. В нашата област не е нужно за момента да имаш някакво специфично образование, въпреки че изключително много бих предпочела моят заварчик, бъдещ заварчик, да има диплома и да дойде научен на работа, с желание за работа. Но това е много важно. Човек да има желание, както вече казах, желание да се учи, замисловен процес, заедно с ръка за ръка с новите технологии, които наистина са ни от голяма полза и са ни неотменни помощници, можем да постигаме по-добри и по-бързи резултати.